Дюната зона на там, нали? Дюната зона. Трябва да е кметство. Чули каква ще трябва да им бъде помощта? Да. 350 лева. Да, 300 и колко лева хора. Колко хиляди? Падналата къща на там ля? Тук имаш малко мост. Ще звъня с малко. Тя тази кола ме е фърлена от водата. Да, да, да. Били дали 1 милион за някаква система за предупреждение за язовирите? Миналата година точно община Бургас. 1 милион лева. 550 хиляди евро. И на какво? На някой в джоба. Се избрал парите. Някой се получил пара. Да? А ти тук ще? Тук ще.
Извинявай, падналата къща къде е? Падналата къща къде е? Стрената. Нали тука търсят една жена? Ами ние сме за сега, чакаме още, че дойдат, те ще се обадят вече имам пълна сигурност. Не, може. Да, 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 да. Да сложи бутушки, бе. Те с бутуши няма да... Добре, дръж. Толка ще настигнеш, а?
пазим. Той ключи. Тръгна по реката. Търсим за...
Защото явно ние вкъщи сме. Ама тако не си. Ага. Не, осъм от там да заобиколим.